Ей, Софи, не мислиш ли, че е крайно време да ме представиш пред всички тези хора? Да, това съм аз. Tutu Luxo 6S. Вашето ново тайно оръжие срещу алергиите. Естествена сила. Стилен дизайн. Ненадминато качество. Очарователна интелигентност. Да, аз съм онова 6 в 1 чудо на Scepter International. Моите уникални функции са: почистване с прахосмокачка на сухи и мокри повърхности с помощта на воден филтър. Почистване с пара и дезинфекциране. Едновременно почистване с пара и прахосмокачка. Пречистване и ароматизиране на въздуха. Овлажняване на въздуха. Професионално гладене с пара. Да, всичко това е вярно. Заклевам се в моето малко златно сърчице. Сега Софи ще ви покаже всичко свързано с мен, за да знаете какво мога да правя за вас. Да започваме. Отстранете капака на резервоара чрез отварянето на затварящите крила на капака. Виждате ли този воден филтър? Водният филтър функционира, за да предпазва жизнената ви околна среда. Вече няма да се налага да закупувате и по-късно да изхвърляте хартиените филтри. Мога да се погрижа за вашия бюджет и да спести от времето ви. Това е водният резервоар, а това е парогенераторът. Това са двата пулверизатора, които формират патентованата спрей система. Спрей системата е моята усъвършенствана система за филтрация, в която пулверизираните капчици вода улавят дори и най-малките прахови частици и така посредством гравитацията попадат в резервоара за отпадъци. А това е филтърът за входящ въздух, който представлява допълнителен елемент за филтрация и има способността да улавя всички други частици, които не са били филтрирани от водния филтър. Линията разделител показва нивото на количеството вода, което трябва да бъде налято във водния резервоар. Необходимо е само да налеете 700 мл чиста вода и кажете с Богом на царството от бактерии, което се е настанило във филтрите на прахосмокачките. За подготовката на парогенератора налейте най-много 900 мл в резервоара му, като използвате тази фуния. Благодарение на този парогенератор аз генерирам температура около 150 градуса, която унищожава всички тези акари, микроби, бактерии и вируси, настанили се в дома ви. Ако желаете, можете да добавите малко ароматизираща течност за леко ароматизиране на въздуха, докато работите. Сега, кажете ми, знаете ли за друга прахосмокачка, която ароматизира въздуха, излизаш от нея? Защото обикновенно се постига обратният ефект. След като сте направили всичко това, поставете капака на резервоара обратно на мястото му и сте готови да продължите. А сега е време да се запознаем с по-сложните функции. Това е любимата ми част. Едновременно почистване с пара и прахосмокачка. Нека ви покажа някои от удивителните нови характеристики на моя арсенал от приставки. Те в голяма степен ще ви помогнат при почистването на дома ви и са сигурно средство в борбата срещу акарите и замърсяванията. Стартирайте едновременно двете функции – почистване с пара и прахосмокачка, като увеличавате силата на парата от минималната на максималната степен и бавно движете на крайника за почистване на прозорци от центъра към краищата на стъклото. Софи вече може да почиства прозорците си лесно и бързо, дори и през зимата. Софи използва единичната поставка за приставки отново, за да премахне всички замърсявания около ъглите. И когато универсалната поставка за приставки се намеси, получава се истинско съвършенство. За да унищожите всички акари в спалнята, използвайте същата комбинация.
Тя е истинска, професионална ютия и разполага с оптимална температурна скала за гладене на всякакви видове текстилни материи. За почистването на течности не е необходимо да напълвате водния резервоар с чиста вода, което ми напомня, вижте какво се случи при мама един ден. Беше си чист късмет, че бях наоколо. За такава операция трябва да използвате средна и максимална скорост за всякакви количества разляти течности, но никога минималната. Моят воден резервоар може да поеме до литър и 200 течности. Това е мощно средство за борба срещу мазни петна, което умее отлично да ги разтваря. Без употребата на препарати за почистване. Спестява ви пари. Домът ви се превръща в оазис на здравето. Качеството на въздуха, който дишате, е определено най-важният фактор, оказващ влияние върху здравето ни, и чрез моята функция за увлажняване на въздуха, аз поддържам здравословна атмосфера във вашия дом. Чудесно! Отново сме вкъщи. Софи приключва деня си с грижа за цветята. Освежаваща парна баня. А сега е време да се отпуснете във вашия перфектно чистен и освежен дом. Ще оставя Софи и Джим на спокойствие и ще се присъединя към моите приятелчета, за да гледам кунг-фу филм.